Хванаха неправоспособен и другиран зад волана. Около 16 часа вчера в Шумен бил спрян водач на автомобил с великотърновска регистрация. Оказало се, че шофьорът, 42-годишен мъж, е неправоспособен. Дал положителна за метамфетамин проба, а в него бил открит още около грам от същия наркотик. По-рано през деня в Нови пазар бил спрян водач на автомобил с шуменска регистрация. Униформените забелязали, че пътникът, 21-годишен местен жител, изхвърлил през прозореца завитов нейлон топче. При проверката станало ясно, че е около 13 грама канабиноид. Образувани са досъдебни производства. Снощи екип на пътна полиция спрял за проверка в село Средния 48-годишен шофьор в видимо нетрезво състояние. Тестът отчел 2,19 промила алкохол. Отказал да даде кръвна проба за анализ за държане. Образувано е бързо производство.